Оставаме днес в своя йога седеж, натъркваме доланите и ги слагаме върху гърдите, върху гръдния кош. Затваряме очи, ще останем няколко минутки тук. Затваряме очи и забавяме дишането все повече и все повече. Съвсем нежно и естествено забавяме своя дъх. Той става по-пълен, по-спокоен. Долавям ритъма на сърцето и се свързвам с него. И в следващата минутка се отпускаме в няколко благодарности. Първо, благодарим за 3 неща, за които сме истински щастливи, че са се случили днес. Без значение дали стартираме своя ден тепърва или той вече е приключил. Откриваме 3 неща, за които сме истински благодарни днес. Щом приключим със своите 3 благодарности за деня, насочваме вниманието си към 3 неща, заради които истински обичаме живота. Кои са 3 от нещата, заради които се радвам, че съм жива тук и сега? И накрая ще завършим с 3 неща, които истински обичам и ценя в себе си. Кои са 3 неща, които истински ценя и обичам в себе си? И щом приключим с всички тези благодарности, ще направим 3 дълбоки и бавни дишания. Вдишваме през носа от коремче към гърди, издишваме с нежното ха. Цели 3 дишания тук. И последно. Чудесно. Освобождаваме длани, вдишваме нагоре и издишваме център. Чудесно.